Дай две бутилки, налей на лито кларнета. И парлива да бъде свирнята му, да удря в сърцето. Вън под снега са налягали пушици и опърлено някъде свинско мирише, а са весели, весели пустите цигани, боси и сити, от любов са натежали, натежали гърди са жените им. Всяка неделя си пивам в той циганско гето, пощръкляло от вино и бесовски песни. Като вълци излизат из къщурките тънки и тесни, тези пъстри и вечно щастливи мъже. Глухо удря нощта с потайни снежинки и луната си измръзнало чело. Мълчи! От гората пристигат откраднати пънове и извива резачка. И нощта се топи. Пак наскачаха малки разголени цигани и край черния маслен мотор накладоха огън. Пак са весели. Весели псуват, надвикват се и се разхождат с цигари, смеят се гърлено. Свирят боси в огън тромпетите, без цигулки и тумбести тъпани. Над гората откъснато слънцето се прибира за червено от бързане. Стигнал вече до горската граница, аз се спускам зад хълма до табора. Луди песни изваждам от раница и до късно голяя с набора. Той си тръгва, подгонил каруците, че го чака с Юрия, деца, че го чакат на вятъра звуците. Не калайдисани още слънца. Той си тръгва, преминал през граници, тъй свободен на тази земя. Само песен оставил и празници да ги слушам деня и нощя.